Хайде сме в Мол галерия. Големи намаления има във всички магазини. В магазин CCC сме. Търси си шанта. Да видим какво ще ни предложат. Вижте какво се хареса. Приятен цвят, светла. Има и намаления от 30% на всички чанти. Същия модел, но друг цвят. Не, предната повече ми харесваше. Ето и тази раничка ми харесва. Бяла, малка, хубава е. Я да видим. Тя има намаление от 30%. А от тук да видим какво ще се избира. Ето тази червената ми харесва. Един джоб. Вътре общо отделение с джоб за телефон. И още има джобче малко. Ето тези какви са сладки за телефони. Ето както виждате, намаление във всеки магазин, тъй е до 70%. Време е да се възползваме.